Всеки ден милиарди хора се събуждат някъде по света и техните нужди ги превръщат в потребители, двигателят на световният бизнес. Те са ограничени от ресурсите, с които разполагат, и затова са принудени да правят рационален избор. Така се формира пазарът, където са и вашите клиенти. Какво знаете вие за тях? Вашият мениджмънт се нуждае от съвременни методи и средства, за да бъде успешен вашият бизнес. Такова средство е професионалната платформа Askem. Използвайки Askem, печелите със сигурност. Процесът на работа с Askem е максимално опростен. Askem кредитите са необходими за хонорари на вашите респонденти. За да анкетирате само таргетираната аудитория, дефинирате Askem сегмент. Генератора на Askem анкети предлага всички необходими компоненти за формулярите. Askem насърчава респондентите да попълват коректни демографски данни и съставя поведенчески профил на всеки от тях. Резултатите получавате бързо и с минимален бюджет. Бизнес моделът на Askem насърчава потребителите за коректно участие. Използвайте Askem. Разберете как взимат решения потребителите и вашите клиенти. Открийте нови пазарни възможности и тествайте проектите си. Намерете ключа към потребителската мотивация, потребности и желания, за да се превърнете в лидер на пазара. Познавате ли остарелият имейл маркетинг? Запознайте се с новаторския Askem маркетинг. 100% отговори на вашите търговски послания. Непоисканите имейли само увреждат вашата репутация и не ви носят резултати. Замислете се, струва ли си да губите ценното си време? Вече имате Askem, новаторско средство, което ви осигурява конкурентно предимство. Започнете сега и оптимизирайте бизнеса си.